култура, понеже, както казваме, планината е изключително красива, трябва да и се радваме, трябва да и се любуваме. Един човек го прави от 20 години вече, той е от Банско и е фотограф, Иво Димитров снима Пирин планина и показва нейните красоти. Нека видим. Иво заснема това, което вижда в планината, по начин, по който на него му харесва, но винаги воден от любовта си към нея. Когато я обича планината, му се разкрива по възможно най-хубавия начин. За местните хора Пирин е не просто най-красивата планина, тя е част от живота им. Може ли да се каже, че като човек от Банско, Пирин си е твоята планина? Усещаш ли я по такъв начин? Ами да, усещам я доста близка планина. Понякога обаче планината е сурова и условията в нея стават екстремни. Истинските опасности са зимата. Зимата, самата планина има собствен характер. И са доста трудна, доста понякога неприветлива. Има места, на които трябва да се стигне задължително по алпийски начин, в смисъл чрез алпийски съоръжения. Това са района на Кончето, може би е алпийската част на Пирин. Ами ако си сам е зловещо направо, но се свиква. Смисъл, човек понякога трябва да е суров към себе си, за да може да се доближи повече. Иво споделя, че е важно хората да видят и опознаят Пирин с очите и сърцата си. А докато това стане, той ще им подарява красиви картини от нея, запечатани от фотоапаратът му.